България ме викат дедо Ване, дедушка Ваня. Защото имам 3 внучета, дедо Ване. И аз си викам дедо Ване. Аз съм дедо Ване. Много хора ме знаят тук. Някои хора, които се интересуват. Сега, аз правя сухо лечебно гладуване от 2016. За мене това беше revelation, откровение. Извинявам се, ако някои хора се засегнат, че използвам така религиозни термини, но това беше откровение. Аз отричах всичко. Сухо лечебно гладуване. Не. Вода, пикай. Тук нещо не е в ред. И понеже аз имам проблеми с моите кости, моите кокали, от 14 години. Една жестока инфекция под тазобедрена става, операция, гной. След това в ставата искаха да я режат до ставата. Това е 1966 година. Нямаше изкуствени стави, нямаше нищо. По една случайно баща ми среща някакъв негов приятел, има подобно нещо но под коляното и така надега в някакво научно списание. Американски, канадски учени, линкомицина с 90 инжекции, само че мускулно. Едното, друго, спряха инфекцията. Но 5 пъти искат да ми сменят ставата. Ако я видите, ще кажете, че е таралеж. Един доктор, да си спомням, който не знаеше, че сама свика, доведете го, той на носилка ли. И аз с тази става правя салто морталията, хода правя. Но проблема е това, че това ограничение на движенията ставата, аз не мога да си вържа връзката на обувката на десния крак. То дава изкривяване тук. Тук минават всички нерви. Почват да ти се създават други проблеми. Претоварваш здравия крак, възпаления, работи. И това ми беше най-тягостното. Аз правя водни гладувания от 1975 година. Тогава направих 30 дена под влиянието на книгата на професор Николаев Галадания Ради здоровие и тогава циклостилно издание на доктор Шелтън Fasting can save your life. Гладуването може да спаси живота ви. Направих 30 дена. После как не се затрих, не знам. Такова захранване направих идиотско, но както и да е. Тогава поне опитах, че това нещо работи. И не е живото застрашаващо, но нямахме информация. Не смеех да го правя много често. Нали? Тук минаха 2-3 години, после направих 16, пак някакви проблеми имах с едното коляно, защото го претоварвах. Почна да събира вода, направих 16 дена, после направих 20 дена и даже 98 година направих 20 дена водно гладуване. Трябваше да карам един строшен микробус от Англия до България, това дето никой не го е правил. 6 дена го докарах. Беше много горещо лято. Както и да е. Но, 2014, когато заведих един друг проблем с простатата и не можех да пикая. И моето семейство го има, но то не е само моето семейство. Статистиката говори, че то е популярно нещо. И направих 36 дена водно. И не пропиках. Аз се отчаях. Викам, значи, щом не пропиках. Сложиха ми катетър. А те грубо работят. Антибиотици, дебел катетър, пикая кръв. В един момент даже тумор на пикошния мехор. Не знам какво си нещо си викам. Леле Боже, трябва да се гръмна. И бех решил да се гърма. Както и да е там. Един приятел ме завлече. Там един санаториум в джунглите на Дама Сала. Върнаха ми, щяха за живот, но аз пак като се върнах тук в България, като дигнах една мотика да копам и пикаях кръв. И тогава тая книжка дойде като някакво откровение. Толкова пъти съм е чел, аз съм от старата школа, все едно съм се подготвил за изпит, особено тея глави, където те води от първия до 9-тия ден в тая, а от първия до 10-тия ден в тая. Верно, че тая е написана 2010 или 12 ли, когато е имал по-малко опит, доколко сега. Пак е било 25 години опит. А тая е написана, когато 35 години опит, сега има 40 години опит. И той добавя някои неща, но основата за мен беше това. При това аз се опитвах да чета между редовете. Защото има някои малки противоречия, даже в една и съща книга, които може да са рожба на печатна грешка, може да са просто нещо, което така или иначе се изплъзнало. Аз не мога да критикувам доктор Филонов. Аз се опитвах да разбера какво е това, нали? Опитвах се между редовете, опитвах се да разбера, може би някаква мотивация друга има. И хора, аз заради моите кокалации, тия артрити, не знам какво си, те ме беха още до 86-та тук регистрирали с артрит в това рамо,
Да не кажем тук коксартроза с тенденция към анкилоза. Трябваше на 21 година ме чакаха да съм умрял. И последните 10 години това са моите лечебни инструменти. И сега, когато излезе възможност, мои приятели тук миналата година идваха, и аз тук есента пак имах един такъв, блъсках с един лос и тук почна лакътя, китката. И аз викам, леле Боже, и веднага, 7 дена и половина отпътуваха това нещо. Не беше напълно, но беше отпътувало. Почна да лапам, обаче пак нещо направих от моите неща. Нали? Много предобрих с лапането или какво. Почна глезена и коляното. Ни до туалетна да отидеш, ни до никъде. Аз съм правил дълго гладуване. Не трябва да се прави много често на дълго интервали. Но аз нямам друг инструмент. Инструмента на Док Филонов. Ами е златния меч. Направих 4 дена и половина. Дъщеря ми беше около мене. Още ме болеше, но беше от минало така голямата болка на глезена. Специално ръката вече беше се поправила доста. И подведех се малко, реках да ям. Обаче моите приятели казаха, че ще ме водят тук. Очакваме друг дълъг пост. Викам, бре, не е хубаво сега да правя много нагъсто, защото ослабвам много. Аз не съм свикнал да бъда слаб. Но както и да е, даже нещо стана. Така, далечих се от щерка ми самичък, направих още 3 дена и половина и нещата престанаха да ме болят долу. И после ядах известно време, с колата си отидах до гарата и с автобус пристигнах тук, макар че още глезена ми не беше оправил, защото ми предстоеше дълъг глад с Док Филонов. Мислех да направя 10 дена. Обаче не можех да направя 10 дена, защото на 7-я ден почнах да мисля вече 23 дена ми се събират сумарно. А това е много, много е. В къс период от време. Доктора казва, трябва да мине месец поне и така нататък. И му викам, докторе, викам да се прекъсваме. Мислех 10, ама вика, айде, вика, от утре. Да направих чисто 8 дена. Беше прекрасно, докато бяха гладуването. Обаче след това пак тук малко предобрих с тая ръка. Аз по мое желание реках да ми направят тук някакви процедури допълнителни и може би пак дръпнаха спусъка на стари артритни истории. И сега имам благословията на доктора, ще направя пак едно къс, защото съм имал такива случаи. Една година пак така, даже бях на много далече от България. Предишния ден бягам, скачам, и на другия ден глезена, пак това глезен. Не почна ни до туалетна да отидеш, ни до никъде. И тогава бях с едни приятели в хотел, защото това беше май месец в Мерсин, долу срещу Кипър. И той е моят приятел от детинство с неговия племенник. Така, аз спа там в общото помещение, дето се готви. И те всяка вечер се връщат, пържат разни наденици и набиват ни в главата, ще ми отрежат крака, това. Аз пак си поръчам едни патерици и направих тогава осмица. Нещата тръгнаха надолу. Още не бяха оправени, но трябваше да пътуваме. И пак ходех с патерици, но се примахме в България. Викаме, сега ще правя докато се оправи. До тогава направих ден и половина. Трябваше да пътувам от София до Велико Търново. Велико Търновски район, където живея. Като стигнах там, при моите хора, викаме, сега ще правя колко си. Още ден и половина и не знам, точно докторът сега казваше това натрупване ли се получи. Всичко изчезна. Аз затова сега не се притеснявам, въпреки че тук малко тъпо ме боли тая китка, защото миналата година лошо опаднах на рамото, тя се обърна така. И аз тогава правих посред лято 5 дена, защото аз обичам да ям. Не ме разбирайте погрешно, аз обичам да ям и да ям по много и преяждам, ако става въпрос. Но това за мен е единствения работещ инструмент. За каквото и да е. Док Филонов. Няма в света друг човек с такава опитност. Няма в света. И както той спомена, че няма и разработки и дори научни експериментални проби с сух глад, освен в Русия. 90-те години, може би, Щенников, който създава, успява тогава да премине бюрократщината и да направи експериментите и да го установи това като метод за лечение. Това сигурно единствените научни изследвания, може би други, които се използват за специални цели, които не се много говори за тях.
Затова този, който няма тия книги, много хора ме питат, ама какво това? Викам, четете Дог Филонове, аз няма да ви преразказвам книгата. Може да четете. Може да четете. Той просто, Видока е много, много твърд и отговорен. Такъв любезен, сладникъв. И засича някой път, защото той е отекчен задават му едни и същи въпроси и много често без изобщо да се помисли. Нали? Човек трябва все пак да използва този чорбалък тук, където го има между ушите. Общо взето това е, което бех искал да кажа на моите приятели от България. Макар че аз някои неща съм ги писал и в групата по сухо гладуване и така нататък. В този смисъл, значи, за себе си имам доста практика, която ми е доказала, че това нещо работи. Работи и то работи безупречно, ама трябва внимателно, малко по малко. Ако не си под директната на доктора супервижен, неговото ръководство, просто трябва много внимателно. Сега, верно, някои хора не могат да си го позволят, но аз като гледам какво прави, какво такова, това всъщност аз не знам как му покрива някакви изобщо финанси и така нататък. Тъй, че тук не мога да говорим изобщо за комерциализъм. При това той те изпитва предварително. Имаш интервю с него. Да видиш дали ставаш, защото сега има случаи, които просто ако човек твърде много се е отдал на хапчета, на разни такива интервенции от медицинския монопол, тогава просто може би трябва да се търсят други методи. Но в повечето случаи, не знам дали в повечето случаи, така си мисля. Минаваш интервюто, но някой път може би не минаваш. Така, господа офицери, галубие князе. Това исках да ви кажа аз в този ноемврийски ден. Утре, за съжаление, се разделям Дог Филонов. Всеки ден, като го видя, му се кланям. Той непрекъснато ме делка. Ай, стига бе. Ама благодарение на него съм жив. Благодарение на него съм жив. Това е положение. Той колко ще ми разправя. Бих искал и друго да ви кажа, че едно от най-важните неща при сухото гладуване е подкрепяш екип, supporting team. А няма по-добър подкрепяш екип тук в тази обстановка. Това са и неговите хора в масажното, двете му дъщери, зет му и нашата прекрасна тук ръководителка Свети и така нататък. Те са ни подкрепящи екип. Те те окуражават, защото ти прекъснато изпитваш съмнения. Ония ти казват, в пресата 2-3 дена и ще умреш. Какви 2 дена, 3 дена, хората гладуват. Аз съм гладувал 9 дена. Един път 9 и 3, 4 път, това не е четвърти път по 8 дена. Други даже съм чул, че повече са гладували. И по отношение на водата. Той изрично каза. Сега верно в едната книга се пише обливани. Той пише, не си чел пълноценно, това е за хората с рак. Но изрично казва, ако вода докосне лигавиците ти, това вече не е сухо гладуване. Механизма се променя. Минаваш на водно гладуване. И това е положението. А то е по-друга писта. По-друга писта. Не, че и то не работи. То работи за определени неща, но е по-друга писта. Тук говорим за fast track, бързата писта на Дог Филонов. Такива неща.